Здравейте! Днес директно от мостерната зала на Евромастер ще ви представя един от най-практичните инструменти от серията на Rider R20, безчетковият ударен винтоверт Rider RDP BCH ID20, снабден с безчетков мотор, сила от 180 Нм, подходяща за завиване дори на най-големите винтове в най-твърдите материали. Снабден с 1/4 захват, позволява бързата и лесна смяна на различните работни инструменти, което променя функционалността на машината. Прецизният му ударен механизъм спомага за лесното навиване на винтове. Ударният му механизъм поема усилията вместо вас. Работата му е по-лека, по-прецизна и по-бърза. Бърз, здрав, надежден. Rider R20, представен от Евромастер. Една батерия, много възможности.